Дете подкара кола и катастрофира с нея. Инцидентът е станал около 10 часа и 45 минути в Мездра. 15-годишен тинейджър взел ключовете на лек автомобил, качил се в него и потеглил. Много бързо обаче успял да се блъсне в метална ограда на край пътно съоръжение. По щастлива случайност, невръстният водач не е пострадал. От страх да не бъде хванат, избягал от мястото на катастрофата. Въпреки опитите си да се скрие, служителите на реда го намерили. Заради инцидента е състав акт и са демонтирани регистрационните табели на автомобила. Над 550 нарушения са установени по пътищата в региона само за последната седмица. Наложените санкции с акт са 168, а с фиш 297. По време на проверките служителите на реда са установили 6 водачи, шофиращи след употреба на алкохол. Двама от тях са били с повече от 1,2 промила. Засечени са и двама дрогирани зад вулана. Други 70 са тествани за употреба на наркотични вещества, но уредът е отчел отрицателен резултат. Полицейските патрули са спрели 6 неправоспособни водачи. По време на проверките са установени 5 нарушения, извършени от пешеходци и 1 от мотоциклетист. За последната седмица в региона са станали 4 тежки катастрофи с пострадали, при които са ранени 7 човека.